Здравейте, машинки! От Мач ММА сме Ангел Карамов и Тони Танев. Ще ви покажем техника в стойка. Днес ще направим едно събаряне през предърпване на ръката, или така познато като арм драг движение. Фащаме китката на противника и имаме едно тегляне, което е по-диагонално. Идеята е да направим едно движение, второ движение, захват високо над трицепса, максимално към гърба, и третото движение да бъде вече търсене на кръста. Тоест имаме 1, 2, 3. Имаме една съпровождаща крачка. Ако е в обратен град, ще ми е още по-удобно. 1, 2, 3. След като дойдем в тази позиция, гледаме да прегърнем максимално много кръста на противника и да направим захват между двете ръце. Имаме една стъпка към него и събаряне назад. Ако искаме да го направим леко е така, ако искаме да го направим по-амплитудно, то не ще пада назад. Идеята е предърпваме, влизаме и от тук не бързаме да хвърляме, искаме да стъпваме към него и да хвърляме противника.